Благодаря ви. Сега една тема, свързана с хората с скромни финанси и бюджет. Много добра инициатива в помощ на бедните, бездомните и възрастните. Майстор пекар от Пловдив раздава хляб срещу стихотворение. С него ще ни срещне Райна Зайкова. Здравейте, колеги! Намирам се в пекарната на майстор пекаря Георги Левтеров. Преди дни той обяви една интересна инициатива във Фейсбук, която е в помощ на възрастните хора. Всеки, който дойде тук в хлебарната, хлебарницата и рецитира любим стих или проза от свой поет, свой любим автор, получава безплатен хляб. Добро утро! Здравейте и как ви хрумна тази идея? Първо да кажа добро утро на всички. Всеки Божи ден е щастлив, тъй като всеки Божи ден и всяко едно утро трябва да започва с усмивка. Макар че тази идея на мен ми дойде на вечер, когато гледах едно предаване по едни новини. Наистина, доста жалко бих казал, макар че аз не обичам тая дума, бих казал просто... Знаете ли как? Вие, може би ние мъжете, по-трудно обясняваме чувства. Това е също, за да отговоря правилно, може би трябва да обясни как си в любов, буквално, не смисъл на думата. Мъжете просто го взимаме, го правим, защото го чувстваме. Така искате и аз да помогнете на възрастните хора? Искам да помогна. Не, че не помагам и така. Помагам, но исках да... Днес да видят и моите ученици, и в други градове, да и въобще просто хора. Трябва да спомниме тези хора, които са пълни с мъдрост, пълни са с житейски истории, пълни са с огромен хумор. Но са като че ли забравени. След като обявихте тази инициатива, имаше ли при вас, дойдоха ли възрастни хора? Тъй като аз това го обявих в петък вечер, събота и неделя дойдоха немалко хора, да ви кажа. Но това не хора, които не дойдоха да просят. И другото, което е също, което е безплатен хляб. Напротив, аз продавам хляб за стих. Тоест, разменната единица е малко друга. Тоест, да, а там пак е, нали? Имаше ли интересни хора? Много хубави хора имаше. Имаше едно семейство, специално дъщеря им ги беше докарата на съседното касело. Дойдоха 3 часа даже седяха до него. Разказаха цялата история, бивши читалищни работници, прекрасни хора. Хора, които просто не им стига общение. Просто не им стига да разкажат това, което те са прежили. Имало и човек, който си е купил хляб и след това ви е рецитирал. О, да. Значи, имаше такъв човек, който влиза, първо си купува хляба, плаща си го и започва да рецитира стихотворение. Между прочим, едно, аз даже не го бях и чувал, на Христос Мирнески. Може би съм го чувал, като съм били малки, ама кой ги помни, нали? И той с такова удоволствие, аз тръгнах да му върна парите, той не е нека. За труда трябва, вика, да се плаща. И аз викам, ами сега аз съм получил стихотворение. Вика, не, вика, аз получих удоволствието и го кажа. Кой е вашия любим стих, майсторе? Тъй като години подред, аз имам много любим стихове, тъй като и сам пиша стихотворение. Но години подред съм работил зад граница. И може би има един официален химн на всички мигранти, хората, които са там, които са извън родината, и това е хубава си моя гора. Миришеш на младост. И наистина, повярвайте, това е изпълва чувство всеки един българин, който е зад граница. Надявам се вече в България да се чувстваме, че ние тук сме си в България, не зад граница. И последно на финал, има ли някой, който вече ви следва в тази хубава инициатива в помощ на възрастните хора? Значи, мои колеги пекари се подсъединиха, мои ученици също. В други градове имате ученици? В други градове, да. Също, което е и няколко други, включително местен психолог, психоложка, и тя също за възрастни е абсолютно безплатно. Разбира се, тя сложена от друго условие, вместо стих, житейска история да й разкажат. Чудесно, чудесна верига на доброто се е получила тук. Добра инициатива, която вече наистина има и други последователи в други градове. Хубави стихове, български, помощ към възрастните хора и хляб, защото никой не е по-голям от хляба. Благодаря ви, действително чудесна инициатива. Включвам се и аз с много кратък стих, Дамян Дамянов. Когато си на дъното, трънлив и зъл е на живота ребуса, на кръст разпъва нашите души.
Загубил всичко, не загубвай себе си, единствено така ще го решиш. Вие няма какво да решавате, останете с програмата на BTV, сутрешния ни блок, интересни теми и гости след 9.